Уважаеми дами и господа, здравейте, казвам се Антони Ненов, генерал-майор, командир, координатор по пътна безопасност от Ню Йорк. В момента ще ви направя една демонстрация. Агент съм от Ню Йорк, но само пътна безопасност, без сектор сигурност, пътна безопасност, Министерство на вътрешните работи, както и Министерство на отбраната, както и останалите държави. Учител, химикалка. Какъв е цвета на химикалката? Няма значение. Каква е показалката? Няма значение. Цвета няма никакво значение. Отговор – лудница. Така. При задържане от специализирани служби, принципно на територията на Нью-Йорк със заповед от IT сектора, сектор сигурност Г100, както и България, примерно при разпит. На въпрос и отговор ще използвам Томсън, служителя ми, Томсън, приятеля. Така. Двата разговора. Така. Какво означава? Че Томсън е по подобна длъжност, само че е компютърна програма, извън груп W или със срок на годност. Така, чисто приятелство, нищо повече, а Томсън е моя служител. Така. Махам си естествено си махам и маската, защото виждате, прямо съм разпитващ. Задържали се ме и така нататък и разпит военен генерал, полицейски генерал. Така, с маски. Въпрос. Първият въпрос, как така, когато влизате в някъде и почнете да разговаряте с вашия компютърен служител Томсън, усещате това, кое сте описали и как ни засягате, втори въпрос, национална сигурност на вашата държава, както Европейски съюз, Евразийски съюз и Нью Йорк общо. Томсън, служителя, аз съм случай Антони Найденов, който е собственик на Group W Group Organization Newman. Това е Томсън, приятеля. Така, компютърни програми. Аз съм от другата страна и този Антони Найденов е въпрос Иван Иванов. Така, Иван Иванов, това е масово име. Така. Томсън е Томсън, Томсън, Томсън. Господин Иван Иванов, задържан сте от Ню Йорк и искам да го попитаме следното нещо, като аз съм генерал-майор, командир-координатор по пътна безопасност, точно от пътна безопасност, както и същевременно в сектор сигурност в Ню Йорк, в цял свят, и съм един от служителите, които за жалост бяхте поканени и трябва да ви задам следните въпроси. По принцип съм чужденец, но знам български език перфектно. Първи въпрос. По какъв начин, когато сте на различни територии, включително на вашата родна държава България, извън територията на България, много се извинявам, ви се случват някакви странни обстоятелства, които ние знаем отговора, но вие бихте ли ми казали отговора? Първи въпрос. При провеждане на разговор с вашия Томсън, компютърната програма, и вашия приятел Томсън, господин Иван Иванов. И казвам Иван Иванов, защото е масово име, мога да сменя името. Името може да е Хикс. Името може да е от А до Я, както и фамилията от А до Я, смесено и през името, по този начин да го кажа. Също и на латиница и на чужд език. От различните азбуки на всяка държава едно и също. Това е просто рутинен разпит. Въпрос. Как така, когато отивате някъде, се увеличаваш шумметрената вълна извън територията на България, вашата държава, къде сте роден общо и на територията на България общо? Едното, по какъв начин, и през цялото време сте един, с една карта, като сме запознати, то е нормално, това, което го правите, е публично, е нормално,
как издържате психологически да се виждате нормално и как не сте задържан до сега? И поради какви причини и дали сте бил задържан? И на проверка. Уважаеми господин Антони Найденов, благодаря за вашия въпрос. Веднага ще ви отговоря. Когато водите телефонни разговори с карта, която е реална карта, е нормално да водя някакъв разговор, без основно да е свързан с това, което се занимавам, както и самата ми организация международно, повече от 20 години, без да превишавам своите правомощия относно поведение, държавни отношения и знанието ми и образованието по никакъв начин да не злоупотребявам навсякъде, където и да съм. Относно аз, кога се движа, аз примерно знам, че има една запалка, вашия колега има запалка, аз съм запалката или примерно аз мога да бъда очелата. Айде е по-лесно очелата, да е по-лесно психологически. Така, относно очелата, аз съм очела, с очела, слагам си очелата и в случая ще ви го направя демонстративно. Аз съм очелата или по-точно sunglasses, the boss by Group W Group Organization Union. This is Thompson 1, and this is Thompson 2. When I speak with Thompson, my computer program employed by my organization, and sometimes with Thompson 2, I say Thompson 2 because he's only employment computer programs friends by how to explain it. Work free, but in my organization, and това, което искам да го обясня, съвпадението на един човек с едно знание спрямо разговор, това е между служител, служител, приятел и приятел. Ето в момента ще ви кажа и допълнително, не знам, нямам в момента. Примерно, този предмет, това е част от зарядно устройство, това е само приятел, да го направим по-сложно. Тон съм 1, 2, 3 и аз съм Антони Найденов. Така, съм глас, само че с 4 предмета. В случая, без да показвам повече, тук, що казах и приятеля, компютърна програма, това не е човек. Това е само компютърна програма и когато воля разговор първо само с служителя, само с служителя. Това, че и тримата и аз имаме еднакво знание, то е примерно при провеждане на разговор е човек, който ако е реален човек, с, както е сега и с сим-карта, отделно сим-карта, която ми е зад гърба и съм е застрахова спрямо моята организация, до това, което примерно ме питате, първият отговор е много хора, независимо какво е, какъв ми е резултата в PR-маркетинга на моята организация и на моето име, това се прави най-малко с финансови средства, задължително, не само по този начин. Мога да ви кажа, че има снимки, които са лайквани от един път до 200, 300, 400, около 500 пъти една снимка. Но това нищо не значи. Това е една снимка, която е било моментно състояние, че в случая са ми харесали снимка поради разни причини. Какви са причини? Това, което се занимавам. Когато влизам в някакъв район, в някаква квартал, в някаква столица, в България, в чужда държава, в някакъв град, някакво населено място или някъде се разхождам, принесме воля разговор, се случва следното нещо. Информацията, която имам от хора, които са по-големи от мен, която е получена информация, е с цел здраве, апгрейдване на знанието, както и технологията за пример за подражание, за пример, тъй като аз съм българин, за имиджа на България, както и за българите, които са извън чужбина, наречено телефона, смарт телефона, има облъчване, но това е нормално поради прекаленото много разговори по телефона и отделно здравословно състояние на човека по принцип.
Начина по който се засича този, това радиационно поле, примерно при разговор, примерно няма слушалка, обаче има слушалка и със слушалка се усеща още по-доста неприятно. Или слушалка, която е мембрана силиконова, която е специална технология и има и продация от социална гледна точка, но опазването е, нали, всяко нещо е технология и с принцип относно каква е цената за връзка с телефон, принцип. Технологията толкова е добре развита, че винаги можеш да си намериш нещо, което е според джоба ти. По този начин бих дал отговор. В момента е 10 минути и половина. Набързо, първо, много хора знаят с какво се занимавам. Тоест, аз съм публично международно и когато се движа, примерно има социални мрежи, пишат ми, видял го дадения човек. Дадения човек, принципно, не ме харесва и, примерно, започва да се играе с телефона, когато, случайно, ако ме е видял, увеличава се шилометра на тос, не го харесвам. Ей, така го прави, не го харесвам, бил го убил и него и останете. Нещо е така емоционално състояние. Това означава, че човек, който не е точно от моя сектор. За поведение, държание и с претенция относно международно желание да се развива. Ако няма такива цели, това означава човек, който се вменява, че съм го отрязвал, но той е най-вероятно човек, който трябва да си провери хранителния режим, без да обиждам. Това се отнася за мен, както и, нали, ако се налага и някакви хапчета, които са от хуманна гледна точка, без ясно и точно да му се отрежи главата, психологически. Това е едното. Второто нещо, също от около 4 стени, моментно състояние, когато се чуе име или получат някакъв тип отговор, някакъв социална мрежа, интернет, SMS, всякакъв тип комуникация мрежова от частния сектор, винаги човек, който е в емоционално състояние, може да стане едно рикошетна вълна спрямо телефон, едра, черна, бяла техника и строителството. Де-факто има една констатация в Комисията за потребителите, общо, във всички министерства. За жал се е случило, че понякога някои имена се възприемат отрицателни или повече трябва да се мълчи. И да се мълчи, но се извинявам, просто имам проблем с здравословен. Аз съм ходил на доктор и така нататък, но не се правя на доктор, защото принципът е да не се правя на доктор, като не съм с медицинско образование, спрямо хуманна медицина и ветеринарна медицина, но от психолог до там съм изградил международно моя талант в психологията, но не е свързано с лечение на но имам и средно образование, професионална техника по ветеринарна медицина, скопки гимназия, на гимназиална част, поради имиджа и развитието на смяната на статута на доста училища на нашата територия, на България. Това, което мога да кажа, това е плюс за имиджа на образователната ни система. Но, какво се е случило? Поради развитието на технологиите на хора, които са в космоса, както и на технологиите и апгрейдващата тема във всяка държава, е нормално и това е втория отговор всъщност. Не само да се въртят интриги с строителство, защото в строителството мога да ви кажа, че с залагането на технологиите спрямо начин, по който строителството позволява, е противопоказно с развитието на технологиите в чужбина. Защо? Защото няма как да се състезаваме с световни космически сили, пък то да няма цена. Цена наречено шумометрената вълна, на избираем принцип, някога, по някакъв начин. И естествено, понякога хората да се изнервят психологически, да имат един проблем спрямо имунната система, по начин по който шумометър и са изнервени. И аз като мисля нещо, примерно някой път съм станал свидетел, че като мисля, имам чувство, че цялата ми глава е в мъгла. Психологически са замърсяване на въздуха, обаче то не се вижда това нещо. Няма и частици, има и вятър, и човек какво би си въобразил, какво би помислил. Аз мисля, то по пътя на логиката, това нещо минава през мозъка ми. Така, как става ли? Мислиш, дишаш, чуваш директно. Но относно хората да изпаднат в паника, това, което съм го споделял, няма значение от кога,
Споделям го по правилния начин, че други хора, които са на по-малка възраст, на 4-5 годишна възраст, от преди 3-4 години се увеличил броя на диагнозите първо на шизофрения, което означава, че няма как да се обиждат и децата. Просто това е констатирано поради доктора, заради да застрахува детето в множествено число. Всякакъв общо, заради правилното развитие и безопасността на родителите, но по никакъв начин да не бъдат обиждани и по никакъв начин да няма злоупотреба спрямо доктор, доктори и цяло семейство, роднини и неродни или неродни и така нататък. Това е, което аз мога да го кажа, но относно разликата я казах за медицината, за територията на България, на всяко ниво, всякакъв начин, бизнес, държавно, пенсионерско, извън територията на България. Относно другото, което бих споменал, също това договори станаха 4, независимо дали имам такава диагноза или нямам такава диагноза, винаги когато се обяснявам по някакъв начин, както и сега го обяснявам, в момента е малко по-различно, защото съм мрежов бизнес, икономически, политически анализатор, кукловод, от бизнес гледна точка, от частна гледна точка, но и тясно специализиран към държавната, но там е към донор, защото аз нямам един ден трудов стаж и когато, примерно, когато някой път, кой е този човек, един от многото, които работи в този сектор като поканен, ако мога да го обясня по-нашироко, но нямам тясна последователност с хората през поколение, просто 22 години съм и продължавам да работя донат като член доброволец, но от моята организация нормално да има една разлика към Българския червен кръст плюс Рубин. Рубина това е ром. Полумесеца плюс кръста и естествено извън територията на България, което означава, че съм един от активните, дори да съм член регистриран и извън, винаги ще бъда такъв, защото разликата е просто една регистрация. Това не е най-важното. Защото когато аз съм се питал по някакъв начин, когато аз съм бил регистриран някъде, имало хора някъде в частния сектор, които не са били регистрирани, винаги съм дали членствата по някакъв начин. Това, което мога да ви кажа, няма разлика с тя да имаш постоянство. Няма значение каква е областта, на какво ниво, държавно, частно, бизнес, така, общинско, така нататък, НПО и така нататък на територията на България в чужбина. По този начин ще го констатирам. Така, 22 години. 20 години имам ясно и точно в IT сектора с висше образование. След 2019 година увеличих, развих талант си максимално. От Нью-Йорк в, как да кажа, Европейски съюз, Евразийски съюз и Нью-Йорк международно. Това са част от международни известни университети, където аз ясно и точно не само български университети съм защитил учители, това, което аз съм ги защитил международно, защото те печелят също, но разликата е, че те са си учители, ясно специализирани, но както и колегите чужденци. Каква е разликата? След като регистрирам тази организация, тя няма да бъде във вид, което си мислите, да съм нещо повече, защото правилника навсякъде на държавно бизнес ниво, на територията на България, бизнес ниво и държавно ниво извън територията на България, е следния. Да си нещо повече от останалите, по този начин живееш спокойно и то важда от всички, като нормален човек. Мисля, че ясно и точно го обясних това. Как живеем? И аз винаги, когато ми е скучно и като се ядосам, автоматично, като дам команда име, веднага автоматично, off-on, веднага почвам да водя разговор с Томсън. Това, че извън министерствата са пропукали топлофикация, енергетика, черна едро-бяла техника, софийска вода, дори в момента състояние на разговор, давам ви 60 по 2 пъти, 120 гаранция за един човек. Така, когато направя някаква забележка, примерно аз нямам информация, че шуметъра на вълна, по начина по който говоря, излязло примерно през тези, ако и от тази страна има прозорци или от тази страна, по-лесно е. Тоест, те са три стени и едни прозорци. Така, отгоре таван, долу е под. Получих отговор. Смисъл, че аз не знам, че има шумометърна, енергометърна, разговорна
ударна и на момент състояние, рикошетна, тази страна, тази страна, тази, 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 тази. Но аз не нося отговорност, защото аз съм го упоменал правилно. Дори да се изразявам по различен начин, това е границата за един човек, IQ, винаги IQ. IQ няма значение какво ти е образованието, социалния статус, финансовия статус и това е нормално. Но относно за неудобство, вярно е, защото и пред телевизор също е неудобно. Примерно, когато да ми кажете, ми много се извиняваме, ама трябва да се направиш ремонт на телевизора, таблета, климатика, хладилника, пералната, печката, примерно, съдомеялната, лаптопа, таблета, телевизор, смарт, телевизор, радио, CD, примерно автомобил, примерно CD-то, дисплея, радиото, всякакви части, където и се издават някакви звуци. Така. Това, което мога ви кажа, това е проблема. Как се оправя този проблем? И проблема се оправя там, където живеете, по този правилния начин максимално и естествено разликата го плаща държавата, което е съвсем нормално, както и общините, там Министерството ГРАО, където е гражданска регистрация, административно обслужване, образно се изразявам. По този начин и бизнес сектор, аз мога ви кажа, че съм свидетел. Защо? Защото когато мисля и когато някой се изнерви, може и мен да ме нацели, просто е така. Не е много приятно, ми като 27 членка БНБ 3%, 10 бой заповед 40 стотинки, ми аз съм един, извинявам се, но аз мога ви кажа, звяр, чудовище. Така, първото и второто, монстър. Монстър какво е? Но монстър това е първа, втора, трета, четвърта, пета фамилия. Или първа, втора, трета, четвърта, пета фамилия. Първото и второто. Не съм женен, но мога да нося отговорност, като имам домашни любимци и без домашните любимци. А това, което съм го обещал по принцип, мога го направя бързо, защото с начина на обяснение, това е тип презентация, обучение, отговор, тренинг, казус в правосъдието, нарушение на човешки права. Безплатно е това нещо. Международният червен кръст комите, че съм дете, но дете означава под 14 над 14, под 16 над 16, под 18 над 18, под 19 над 19 и естествено това, което мога ви кажа, под 23 над 23, под 26 над 26, часовник получихте го безплатно от мене. И 3%, това са 29, но така най-доброто е, което мога да ви кажа, аз съм на 36 години, всичките финансови средства съм си ги, на май месец 2017 година бях тотално фалирал финансово и от тогава съм работил толкова, колкото да изразходвам всичките финансови средства за храна, здравето ми, поддръжка там, където аз живея. И естествено да плащам нещо, което е според възможност. Ако не е останало, това е било, защото аз съм го правил и това. Мога ви кажа, преди коронавирус, който ми е 19, бях съкратен на 23 март. И ако случайно нещо е станало при влизане в някакви територии, първо в Австрия, както и във Виена в Австрия, Виена в Австрия, което потвърждавам, че е вярно и нормално, някъде се е включила системата във Виена в Австрия, аз съм един от свидетелите, беше много неприятно относно по принцип, както и в Рим в Италия, то е било шилометра на вълна, където е било на част е бизнес характер, как е станало ми, то това е нормално. Никой не ме е пипал, държал съм за нормално, бил съм дори в Сърбия, там е, малко е било по-различно, явно, заради Европейския съюз, но това нищо не значи. Това означава, че ти можеш да си говориш, да си бърбориш нещо. Какво съм казал? Едно на ум не мога пипнете по никакъв начин да не злоупотребявате с това нещо, защото са воите военни престъпници от Нью-Йорк, шизофреници, артисти, с превишаване на правомощията си от бизнес сектора и няма как да ми направите нещо, защото всеки път, когато съм се изразявал по някакъв начин през последните 5 години, съм го правил според възстановяването на моето знание от IT сектора 20 години, съм го направил по 10 бой заповед за 200 години.
Относно некомпетентности, аз също съм бил част от... Много съм чел, много съм гледал. Добър анализатор съм. Общ анализатор и по-отделно там, където съм според моето образование. Относно, примерно, да правите дело срещу мене, няма спечелите нищо, защото нарушение на човешки права е фонда на нарушение на човешки права в Страсбург, във Франция. Това е за Европейски съюз, също и за Швейцария ООН, там, където е по-близо, спрямо ООН в Нью-Йорк, както и за Евразийския съюз, столица Първа Москва, Руската федерация, както и Кавказ. Мога да ви кажа, това са 5 съда. 6 е съд в Африка, 7 в Южна Америка, 8 е в Австралия. Относно 9 и 10, това вече е военния съд в Нью-Йорк и Хага в Холандия, както и за, нали, по този начин европейско-евразийска Евразия. Това е Евразия, това е територията на Евразия, европейско-азиатската част, която е доста обемиста, но е свързана също и преди свързана на Африка, заради Панамския канал. Това мога да ви го кажа, защото е бил свързан поради разни причини преди Христа. Това е. Причините е, че много хора от образователна система имам информация. Това е обща информация. Аз също съм бил засегнат в подсредно ниво, в подсредно ниво на средния менеджмент, на средния бизнес. Изобщо, не само България, е паднало нивото на територията на образователната система от гледна точка, че след 2008 година се виждат едни пробивни поколения на минуси спрямо психологията. Единствено при мен е добър хранителен режим, но не е режим принципно, а нещо, че трябва да бъда лишаван, просто трябва да се храня максимално спрямо всеки има здравно досега. Аз имам много богата картотека в здравеопазването, международно, с всякакви тип констатации, диагнози и така нататък, но никой не използвате най-лошото, защото няма как да ме използвате като изкупителна жертва. Това е абсурд, както и да разчитате за политическа жертва, бизнес жертва или нещо такова, което съм се застраховал правилно и естествено как става това нещо ли? Това става, когато един шесторен проект, 40 км, аз съм 1,42. IQ 44, доста съм умен. 60 км, 64, така. Знака 4, знака, 4 знака, като си шофьор и пешеходец. Сега ще ви обясня последното като подарък. Аз съм велосипедист. Така, карам колело. Колко е скоростта на велолея? До 5,25 км максимална скорост, стига да позволява това нещо и да не застрашите себе си и останалите, които са за велолея, както и на булеварда е 25 км. Аз с колело мога да карам в крайна дясна лента, плътно или в бус лентата, с 25 км, защото съм дигал 30 между 30 и 35 км в час съм дигал, плаващо, плаващо, това е отчетено няколко пъти. Толкова, 31 км ми е максимална скорост, мога и повече, но това е вече според предавката, тъй като насякъде е различно. Така, т.е. между 5-6 км спрямо една тротинетка. Една тротинетка е около 25 км, такова е законодателството. Дигал съм около 25, да кажем 30-31 км, ма не помня. Да кажем 25 км, 25 за лосвам постоянна скорост. Хората са ме гледали като извънземен. Аз примерно, откъде съм го знал, ми правилно за 50%. Аз ще ме науча безплатно. 50% за скутер, 35 км за скутер, 90 км на едностепен път, 45 км от 90, а относно магистрала 130 трябва да дигате 70 км. Това е максимална скорост, примерно 50 кубиков скутер с BM,
може да е 120 км, ама вие как ще дигнете 100 км? Можете да вдигнете с 50 кубика, но знаете, че разхода е по-голям. Но когато карате примерно 70-75 км, то е написано максимална скорост. Максимално. Аз мога да ви кажа, че това ми беше подарък за тротинетка, колело, скутер, да карате по този начин. А за автомобил, този автомобил вече знаете скоростта. Така. Това е отговор. Средна скорост, среден разход. Среден разход при човека е доста трудно с колело. Средно, и то според килограмите и калориите, като го изчислите прямо на 1 км и на 10 км и 50 км делите, умножавате по 2, 100 км, получавате отговор каква храна, колко почивка, за колко време. Мерси, казвам се Антони Найденов, генерал майор, командир, координатор по пътна безопасност, дадах ви всички отговори безплатно. Колко проекта ли са? 3010 проекта по 4. Разбрахте всички министерства, Министерски съвет, общините и президентство. Или президентство, Министерски съвет, министерствата, Народното събрание, общините, до едно село, до бизнес, до един ученик. Всичко добро. Нека да е по този начин 30, 100, един подарък на минус, само че отговор го получихте ясно и точно. По какъв начин? Имате поне по 5 изречения, където тези 5 изречения обхванах някои предмета от средно образование, средно специално, според това, което аз се занимавам, и висше образование. Какво печелите? Да ви кажа, заплата и бонус. Но езика, за езика, комуникация по правилен начин и по плаващ начин. Как може да се възстановите за един месец? Тренировка. От 8 до 10 часа спани и едно и също. Сутрин, обед, вечер. Това не е само за лични нужди, хигиена, но допълнителна тренировка, постоянно. Компютърният език е майчин език, винаги, даже да не знаете професионално английски и друг език, аз не ги знам на C1, C2, но нивото ми е B1, B2. Акцент, руски език, Deutschland, German. Три акцент. Италиан. Language. Италиан. Първи ми език е английски. English. American English. Разбирате, че аз не съм американец, англичанин, обаче за първото и второто един съм. French. Je m'appelle. Comment ça va? Je t'aime beaucoup, mademoiselle. Je t'aime beaucoup, mademoiselle. No scusi, buongiorno. Колко станаха езиците? 6. Виждате ли нещо? Виждате ли го? Късмет. Видяхте една сянка, но няма значение. Сега, относно психологията, знам, че започвате травми, лечение, обучение, да се лекуваме и така нататък. Няма как да стане номер, защото времето 36 годишен съм, 31 години по 5. Мога да ви кажа, 155-то поколение, хора, които ще замина за чужбина, което е нормално. Аз по принцип имам възможност от 1990-1991 година да замина за чужбина. Просто от 2006 година се опитах. Късмета ми беше през 2015 година. Това са
25 по 5, колко е? 125. 125-то поколение, което лично като служител бивш в Великобритания два пъти и за Европейския съюз в Италия, Франция, в Италия, Рим, Франция, Париж и Рим, прощайте, след коронавирус COVID минус 19, Рим, Италия два пъти, Виена, Австрия два пъти, Париж, Франция два пъти. Казвам два пъти, защото търсех, но за жалост на всяка е различно, дори в Германия, Мюнхен, Франкфурт, до Берлин не успях, но там и там се бори, ако има късмет. Това е достатъчно. Два пъти, защото какво ли не съм гледал в движение, по всякакъв начин и естествено съм имал време да питам. На въпрос и отговор и на английски. Естествено, по време на работа, какво означава, като идете в чужбина, както е тук, трябва да питате всяко нещо. Относно промените ми, ще ви дам един съвет. Винаги питайте повече, но по правилния начин, защото аз, примерно, винаги съм питал нещо общо и за разликата съм сплащал разликата с времето, но от гледна точка на хигиена, винаги съм бил професионален човек. И накратко, много се извинявам, относно дали е топло, то е нормално да ми е топло. Ще си махна и синя 005 ли? Ще убиете синя 005. Пете фамили горе в хубаво синьо небе, доста е трудно. Доста е трудно по принцип. Това, което мога ви кажа, това ми беше безплатно. Сега ще ви кажа рекламата ми, поради какви причини. 40 минути образно казано. По 10 думи, на 10 букви, по 10 обяснения в YouTube, става 10 по 10, 100 синоними, 100, все едно да платя $100 за един месец обаче, имате на ум, или по-точно 356 дни за $100. Без реклама. Как става ли? Най-често използваните 100 думи, това, което аз се занимавам и всяка седмица ще сменям това нещо, синонимите, по този начин се застраховам без името ми, без организацията ми. Как става това нещо? И изниква в Google. В Google изниква. Сега, когато изниква в Google, пък не ми се отчита в не ми се отчита в YouTube. Ами мога ви кажа, че по-често се случва така, на моменто състояние да ми са свързани всички акаунти с моето име, но не винаги излиза всичко. Сега, относно всичките ми акаунти във Facebook, аз гарантирам, че се знам много добре акаунти във Facebook, в Twitter, в YouTube, Blogspot, Blogger съм и отделно сайтовете, които са към Google и бившите сайтове, които са, които по принцип пасах IP адреси, или хостинги, сайтове, но там е ликвидирано и са със срок на годност според законодателството на дадения доставчик. По принцип, най-често от 1 до 5 години, това, което мога ви кажа, и е нормално мои имена да излязат на латиница и на български език, то е според това, кой ми е писал най-често името, така излиза в Google, но и на латиница, първото ми е на латиница, това, което мога ви кажа. Всичко е нормално, просто понякога много смесвате министерства с бизнеса и отделно държавата с бизнеса и бившите е смесено, просто трябва да се научите, защото аз се съобразявам и когато се обяснявам по този начин, много хора се мисля, че водя страдате от паранойидна шизофрения, не буквалния смисъл, с едни минуси. В сни минуси в една психологическа обща карта, вашия психолог или ваш приятел, някакви минуси, чести повтарящи думи за едно и също са едни минуси, които аз съм глух. Примерно, аз също имам един лош навик, вреден и същи думи, но като почна да се обяснявам малко повечко, веднага, по коренно различен начин, или като се ядосам, или сменям начина за едно и също, примерно областите. Области означава констатация за нещо. Статистика за нещо, повтарям нещо,
Сменям си поведение и държане така. Това е достатъчно. Благодаря ви за вниманието. Аз съм Антони Найденов. Антони Найденов. Антони Найденов от група Дайва Group Organization Union. Групата от една, от един човек. Само ще се казвам Антони Найденов. От група, от групата, от организацията, от съюза, 5-1. Късмет. Мисля, че е точно.